Освен от информация, младият човек има нужда и от голямо разбиране и правилен подход, за да могат всички тези процеси в неговия организъм да се развият правилно и той да бъде здрав. Формирането на личността през този период също не е без значение. Съществените промени, свързани с физиологията, са съпътствани с промени в личността и себеусещането, които са изключително важни за изграждането му като личност, като цяло. Препоръчително е всяко момиче да си води календар с датите на менструациите. Това ще позволи проследяване на периодичността и своевременна консултация със специалист. А така също ще се избегнат такива изненади, като по време на екскурзии, на летен отдих, на лагер и така нататък. Съществуват още две важни, така да кажа, области за обучение и на момчетата. На първо място трябва да се научат да третират момичетата с уважение и респект. Също така трябва да им бъде много добре обяснена същността на месечния цикъл, да получат много важна основна информация за същността на месечния цикъл на момичетата и никога да не използват този факт срещу тях, понеже те са твърде чувствителни на тази тема. Промените, извършващи се в женското тяло, са далеч по-сложни в сравнение с промените при момчетата, тъй като те са свързани не само с външните белези, но също и с вътрешни процеси. Взаимодействието на хормоните в тялото на момичетата ще доведе до неминуемо събитие на менструалния цикъл, което отбелязва възможността за сексуално възпроизводство. Менструацията е просто един сигнал, че момичето е вече способно да има дете и поради това е необходимо да му помогнем да разбира основното предназначение на женската полова система. Можете заедно да отпразнувате появата на цикъла, като помогнете на детето да се почувства специално, като го заведете някъде на вечеря, то вече не е просто момиче, а млада дама. Подготви се също така и да чуеш въпроси по отношение на менструацията, на които всеки родител трябва да бъде готов да даде отговор. Колко често се случва менструацията? Колко време трае менструацията? Ами ако се случи да нямам или да имам съвсем мал? И редица други. Присъствието на родителя през целия този процес е от особена необходимост. Осигуряването на подкрепа, насърчение, проява на разбиране и даване на подходяща информация е изключително важно. Моля, консултирайте се с лекар, ако при навършване на 13 години момичето все още няма характерните за съзряване белези. В нашето съвремие, на бързо развитие на технологиите и развитие на цивилизацията, често споменаваме думата акселерация на поколението и сме убедени, че днешните младежи се развиват много по-бързо от някогашните. Истината е, че думата акселерация започва да се употребява още през 50-те години на 20 век и процесът на тези наблюдения е започнал още от тогава. За развитите общества и големите градове тенденцията е долната граница на пубертета да пада. Това важи по принципи през вековете. Наблюдава се тъй наречената акселерация, като думата идва от латински акселерацио, ускорение. Тя се изразява с ускорено полово съзряване, ускорено нарастване на ръста и на теглото. Това явление започва от втората половина на 19 век. За последните 100 години ръстът на новородените е нараснал с повече от 1 см, а теглото с от 100 до 300 грама. На всеки 10 години ръстът на децата между 5-та и 10-та година се увеличава средно с 1,5 см, а теглото с 0,5 кг. При юношите ръстът се увеличава с 10-15 см. Съществено е променена и възрастта на половото съзряване. Ако в Европа през 19 век менструацията на момичетата се е появявала на възраст около 16-17 години, то сега като правило се счита за нормално да стане около 13-та година. Дори в някой случай по-рано.
А същите са тенденции, същите тенденции са и в развитието на момчетата. Въпросът е дали това ускорено развитие на младежите е съпътствано с необходимата информация за проблемите, с които младите хора се сблъскват в съвремието. Има ли достатъчно и подходяща информация и за техните родители, от които много зависи информираността на младежите? Много важен момент е и как се поднася тази необходима информация, свързана с половото развитие, за да може подрастващите момчета и момичета да приемат естествено своите физиологични и психологични промени. Пубертетът е време, когато се заражда и първото сексуално влечение, и тези влечения могат и трябва да бъдат правилно насочвани и възпитавани, и то най-добре да става това от родителите. Пубертетът е период на бърз, ускорен растеж и на резки физически и психически промени при децата. Тази фраза е повтаран вече неколкократно, но тя е изключително важна. Този период започва към 10-та година при момичетата, казахме между 8-та, 10-та, до 13-та е задължително да започне. Тази преходна възраст трае около 3-4 години. В този интервал до вчерашните деца се превръщат в юноши и девойки. Наблюдава се бързо развитие на ръста и теглото, като отначало момичетата израстват малко повече от момчетата. Така, например, ръстът на момичетата се увеличава средно с 6-7 см на година, а при момчетата от 3 до 5. Докато момичетата надават средно с 3 до 5 кг годишно, при момчетата на същата възраст приръстът е не повече от 1 до 3 кг. Растежът не е пропорционален. Първо растат дългите кости, а хармоничността и красотата на тялото настъпват в края на пубертета. Паралелно с това започват да се оформят специфичните полови белези. Мъжкият скелет е почти с 30% по-тежък от женския. Женските мускули са по-слабо изразени от мъжките. У мъжете раменете стават по-широки, кръстът става по-тясен и тънък. В пубертета тези при двата пола се появява окосмяване около външните полови органи и подмишниците. У девойките окосмяването става само по тези места, а у юношите окосмяването се разпростира по корема, гърдите и крайниците. Момчетата стават мъже и озряват сексуално. Пубертетът е етап в живота на човека, който се проявява с биологични и ред други промени, както казах. С тези промени момчетата започват да достигат своята мъжественост, а момичетата съответно стават жени. Различните фази на мъжкия пубертет, които определят мъжествеността, са известни също като тънър етапи, които са наречени в името на известния английски педиатър-ендокринолог Джеймс Танър. Той е първият човек, забелязал и описал всички тези етапи и промени в тялото през пубертета. Това обикновено първият етап е етап, който обикновено е известен като предпубертет. Той бележи началото на юношеството. В този етап и по време на тази фаза момчето може да бъде на възраст между 9 и 11 години. Размерът на тестисите може да се увеличи до 2,5 см. Общия ръст може да се увеличи с 5-6 см на година. През втори етап обикновено той започва около 11-та до 12-та година. Тестостерона започва да се произвежда в тялото. От тук започва и проявата на мъжките полови белези. Кожата на скротума може да се промени в нейната структура, може да стане по-тънка, по-червена. Момчето продължава да расте на височина, някъде средно 5 до 6 см на година. Започва окосмяването в областта на гениталиите. На този етап има намаление на общата телесна мазнина. Третият етап на момчетата, на пубертета на момчетата, обикновено започва възрастта 13-14 години.
пениса започва да расте на дължина, окосмяването на пубиса около половите органи се увеличава, височината продължава да нараства постепенно до 7-8 см на година, ерекциите се случват все по-често, придружени от продължаващото нарастване на тестисите, които в този период достигат размери до 4 см. На този етап е възможно за повечето момчета да изпитат това, което е известно като полюци, които споменах малко по-рано. Също така може да има мокри сънища, това са спонтанни, непроизволни семеизпразвания. Това може да се прояви с или без ерекция. Този етап се характеризира от промяна на гласа от по-високи към по-ниски тонове. Това се случва в резултат на растежа на ларинкса, както и удължаване на гласните струни. Също така, повечето момчета могат да изпитат леко подуване на млечните жлези. Това е преходно и обикновено преминава бързо, не създава проблеми и е напълно нормално. Увеличаването на мускулната маса е видимо в този етап на пубертета. Четвъртият етап на пубертета при момчетата обикновено започва около 14-та година. Окосмяването започва да се появява подмишниците по лицето, тестисите продължават да наедряват, пениса расте на ширина и продължава да се увеличава, да се удължава. Скротумът сега ще изглежда по-тъмен, отколкото преди. Гласът ще звучи по-дълбоко, ще се променя постоянно. Този етап е известен от свръхпроизводството на мазнини от масните жлези на кожата, поради което често се появява акне, което е доста голям и притеснителен проблем при юношите. Също така има бърз растеж в този период на ръст около 10 см на година. Петият етап е последният етап на пубертета. По-голямата част от момчетата достигат своята окончателна височина. Този етап обикновено започва около 15-та година. Плешките започват да се разширяват, мускулите се развиват и ръцете, краката, гърдите стават по-мъжествени. Този резултат се дължи на развитието на нови мускулни влакна. Вътрешната част на бедрата и корема ще бъдат покрити с окосмяване, което нараства и се увеличава и ще бъде по-плътно, отколкото преди.